След демонтажа на паметника на Съветската армия ще се стигна ли до демонтаж на властта? Реформата в Конституцията, бюджета или паметника? Кое ще надделее? Анализира сега политологът Теодор Славев от Институт за правни инициативи. Добро утро! Добро утро! Амбициозна задача си поставиха управляващите до Коледа да приемат бюджета, да приемат реформата в Конституцията. Обаче стана и опозиционна изненада, блокаж на парламента през вчерашния ден с заявка това да продължи. Мислите ли, че ще се стигне до блокиране на работата на Народното събрание? Според мен ще намерят изход да излязат от ескалиране на напрежението, да използваме тая полувоенна терминология. Просто защото мнозинството има спешна нужда да отчете успехи. Ако си спомняме тая декларация от 7 точки, която Кирил Петков изчете в парламента, когато се съставяше мнозинството и правителството, тя служи като нещо като не е програма, но основни линии, по които задачи, които да това мнозинство, кабинета Денков Габриел да работи, и те са ясни. Конституция, Шенген, между които има, както се очертава от последните ни, пряка връзка, като гледаме по изказванията на Австрия и на Нидерландия. Така че според мен те имат голяма амбиция, говоря мнозинството, да свършат тези неща до нова година. Вече с какви механизми ще комуникират с опозицията, предстои да видим. Очаквате ли пропукване на тази опозиционна обединеност, която демонстрират към момента БСП, Възраждане, Има такъв народ? Да, особено по теми като бюджета и конституцията, защото възниква логичния въпрос, включително и в избирателите на тези партии, нали сме ви пратили там да участвате по някакъв начин в този дебат. Такива изключително важни неща, като бюджета, шанс за първи път от 2 години и половина да имаме редовен бюджет, да не оставяме общините на тъмно и така нататък и всякакви други публични институции и учреждения. Така че, да, но този тип парламентарно поведение е естествено за демокрациите. Малко по-арт, малко по така с активност. Има го навсякъде, във всички парламенти, така че... Не очаквате това да прерасне в нещо по-сериозно. Сега ви предлагам да си припомним как премина вчерашния ден. Призовавам всеки един свободен българин в тази зала, всеки един демократично мислещ българин в тази зала да дойде заедно с нас и да кажем не на беззаконието в България, да на свободата, да на демокрацията. Някой ще обясни ли това какво е хепанинг, перформанс или хор някакъв, който ще изпълни някаква песен? Да ви кажа, той има такъв народ отпред заради абсолютната бруталност, която извършвате с Конституцията. Заради това. Вие наистина заради комплексите на Христо Иванов, ГЕРБ и ДПС му тръгвате по акъла и правите абсолютно вредни долни неща с Конституцията против всичката експертиза в юридическия свят. Господин колеги Проданов, от БСП сме внесли искане за изслушване на министъра на регионалното развитие и на министъра на културата. Молим ви, господин председател, да го припознаете като искане на парламента, за да стане ясно кой е дал разрешение за този брутален акт, на който сме свидетели в центъра на София. Уважаеми колеги, след проведени разисквания в рамките на председателския съвет се установи, че не може да се възстанови нормалната работа и реда в залата, поради което прекратявам заседанието. Следващото заседание, както си е по правилник, утре в 9 часа. Ние не сме в позиция да спираме нищо. Ние сме народни представители. Предложихме им, ако искате решение, входирайте решение и да го гласуваме. Нали? В парламентарна република сме. Те казват не. Не ни интересува, трябва да се спре работата по паметника. Имаме търпение и ще дочакаме това и да се приемат законите и да се демонтира въпросния паметник. Така.
Това беше през вчерашния ден. Ще видим след 10 минути как ще премине днешният парламентарен ден, защото предложението на Борисов, Петков и Пеевски е да няма заседание днес, да работят извънредно понеделник и вторник. Сега, тъй като всички трите опозиционни партии имат различен мотив за този бойкот, БСП и Възраждане са против демонтажа на паметника на Съветската армия. Защо това се случва сега според вас, след като управляващите много добре знаеха, че ще има реакция от опозицията? Няколко възможни обяснения са, но аз не мисля, че в България в политиката от колко време наблюдавам нещо почива на рационална основа, за да може пък да седем и да правим дългокомислен анализ, защо точно сега се получава. Има ново управление в Столичния общински съвет, което неговите ценности съвпадат с управлението в държавата, което е една чудесна среда, за да се постигне това обещание към техните избиратели. Защото ние помним дълги години и в държавата управляваше Борисов, в Столичния общински съвет също ГЕРБ. Те не стигнаха до това решение за премахването на паметника. Сега проблема, основният проблем е, че след този цикъл от избори ние имаме едно огромно апатично мнозинство, което не гласува, но има мнение. И подобен тип символни акции създават процеси на агрегация на емоции в това мълчаливо мнозинство. И понеже сме с огромно разделение в България, то почива най-вече на икономическо, прехвърля се във властово, това е перфектна хранителна среда за всякакви радикални проекти и партии. И това е вредно. Този момент да се случва по този начин. Има ли грешки от пиар, ако щете гледна точка, от политическа гледна точка в тази акция по демонтиране на паметника? Според мен да, защото не мисля, че някой в момента знае какво се случва с паметника. Той ще стане така нарязан, ще се реставрира, ще се премества на друго място. Какво ще случи с това пространство там? Защото очевидно, ако има нещо положително от цялото нещо, е, че някакъв политически разговор тече. Това място, ако щете, дразни. И на нашето апатично общество поне му предизвиква някаква реакция. Но вече даже четох напоследък статии за съвременните течения в урбанистиката, как се придават нови политически смисли на тези пространства. И нека там да издигнем един друг паметник, да си говорят двата, примерно, за да може да обясняваме на чужденци и деца, всички, които минават там, какво се е случило в историята на България. Мисля, че това е по-полезно за разговор, отколкото силови акции. Но демонтирането на паметника ще доведе ли до демонтиране на властта? Не. Напротив, по-скоро ще спочи позициите, защото, както казах на управляващите в момента, това е обещание пред техните избиратели. Проблема е, че те са много малко. Като на всички останали партии всъщност, българина не гласува и много е трудно в момента политологически, социологически, антропологично, психологически да разберем какво се случва. Но подобен тип феномени не са полезни за това, което искаме да имаме ние, някаква устойчива демокрация. Тоест, вие не виждате риск от нови избори? Предсрочни, имам предвид. Заради паметника, не. Не заради паметника, заради всички тези процеси, които тук... Не. Риск има от предсрочни избори, особено от тая политическа криза, която не мисля, че сме излезли. Нали, първо да видим как ще сработи ротацията. Лукойл, вие виждате, президент се сменя, кога ще падне дерогацията. Много интересно защо. И продажбата въобще на рафинерията. Това са си абсолютно процеси, които могат да катализират един предсрочни избори. Дали това ще се случи, ще видим. Много е важно как ще стане ротацията. БСП инициира този голям ляв проект. Оттам ще изкочи ли нещо? Не. Корнелия Нинова инициира този голям ляв проект на няколко пъти през последните 2 години и половина. И доколкото се ориентирам от обявените от нея субекти, които влизат, визирам Стефан Янев и ВМРО, те излязоха с опровержение. А това са партии, които имат някаква, макар и минимална електорална тежест, така че по-скоро не. Около Ваня Григорова? По-любопитно е какво на Дундуков 2 от Румен Радев ще бъде инспирирано. Вече се говори съвсем открито за този проект 3 март във връзка с референдума, който се организира подписката, макар че това ще отпадне от Конституцията най-вероятно. От проектите за промени, според мен, ще видим първите контури на такъв субект, може би през инициативен комитет, на европейските избори, може би с някои лица от БСП.
по-скоро. Да. А относно тези конституционни реформи, които толкова много бяха критикувани от дори професионалните общности, правни, защо се правят, след като реално има риск да паднат в Конституционния съд? За отчитане на дейност? Виждате ли нещо полезно в тях? Да, като оптимист виждам, макар и малко, може би има нещо полезно. Това са дългогодишни обещания на Демократична България. Да, но поне да ги направят така, че да бъдат, да не предизвикват критики. Абсолютно съм съгласен, защото страшно бързане, форсиране на процеса. Аз дори оставям хората, които не могат да вникнат, ние сме правили изследвания по въпроса, 90% не знаят защо се правят тези промени, до какво ще доведат, никой не обяснява. Големия проблем е, че тесния кръг професионалисти, експерти, самите хора, които най-пряко ще зависи системата, магистратите в съдебната власт, също не знаят. Прокурорите са против. Прокурорите са против, нали, част от промените, разделянето на Висшия съдебен съвет на две без общия, някакъв обща форма за взимане на решения, дали ще бъде пленум, общо събрание между двата вече съдийски и прокурорски съвет, каквото очаквам да се случи между другото със сигурност. Днес сме 15 декември, изтича срока вече, в който да се приключат предложенията между двете четения. И в събота ще имаме извънредно заседание на комисията и другата седмица по спешност ще бъде третото четене. В дни. Значи това е писане на коляно. И ние сме го гледали по много закони. Бюджета така се пише обикновено в последните моменти нещо се вкарва. Но това е основният закон, който има винаги един времеви прозорец. Между 7, 8, 10 години се пипа Конституция. Не е добра практика това. Не е добра практика никой да не знае какво дори се мисли да се направи и какво ще излезе накрая. Много ви благодаря за този анализ. Теодор Славев, ние продължаваме с новини.